Здравейте! Тема в днешното наше ревю е иконик на един мод, който е известен Zero Mod. Това е Zero Mod на SXK Nebula, фирмата производител. Какво представлява Zero Mod? Виждали сме, в кутийката има USB кабелче. Няма да обръщаме повече внимание на това. Ето го Zero Mod. Тежък мод, за сметка на масивната рамка от нераждаема стомана, която опасва целия мод, но пък това дава една голяма здравина на продукта. Това е мод, който има температурен контрол и максимална мощност от 80 вата. Максималният ток, който се консумира от батерията, е 20 ампера. Максималното напрежение в изхода е 8,4 волта. Може и да ви зачете други данни от книжката, но не смятам, че това е най-важното. Важното е да видим как работи и какво има вътре в мода. Така, смяната, значи бутоните за управление, USB-то, зареждането и самия пусков бутон. Сега ще изключа осветлението, за да видим. Изключа, ако фана контакт. Така, за да видим режимите на работа. Така, петкратно включване, петкратно изключване, петкратно натискане при изключване и включване. Това е стандартно. Така, ето го на, 60 вата всъщност е мощността му, която тук е показана, защото тук е 180, както и да е. Така, с трикратно натискане може да минаваме в температурен режим, никел и титан, в ват мод и съответно отново в режимите. Няма някакви, кой знае какви режими. Тук може да превключваме от Stealth мод в нормал мод. Ето го, и обратно от Stealth мод в нормален мод. Другия бутон е за обръщане на екрана. Така, мисля, че имаше и манипулация с двата бутона, заедно някаква. Да, това е заключване на бутоните за реглаж. Така, да се концентрираме не върху индикацията, а върху самото му разглобяване, което е интересно. Искам да ви покажа и карантията. Значи, като конструкция, още малко да кажа, това е 510 конектора, който е нарязана резба в самата гривна, което означава, че резбата е от нераждаема стомана, и централен пин, който е с пружина. След малко ще го видим и какво е нататъка направено. Така, смяната на батерията, мода с сила се издърпва, доста е здрава и плътна капачката, която е вътре, и тук виждаме батерията. Съответно батерията сме избрали да е малко по-високо амперова, в случая на Samsung 25 амперовия вариант. Така, виждаме една конструкция, която е направена от текстурит. Да, това е жив текстурит, здрав. Ето тук пак има пружина, тя е една и съща пружина, която е тук и тук за натискането. Ето долу плюса за батерията е пружинен, а минуса е направо на корпуса хванат. Така, сега да почнем да разглобяваме. Отвиваме долното винче. Имайте предвид, че долното винче всъщност предава минуса от корпуса навътре към електрониката. Тук има една втулка, която после ще ви покажа. Така че отвиването на това винче е равнозначно на прекъсване на батерията или на сваляне на батерията. Имайте го предвид. Така, общно винче отгоре. И сме готови за
по-нататъчното разглобяване. Ето, мърдаме мода, карантията. Така, тук натискаме леко отгоре централния пин, защото беше запънал и продължаваме. Стигаме до там, където опира минусовия полюс на батерията и завъртаме. И вадим. Така, ето я гривната, тук са бутончета, съответно, това го оставяме на страна. Така, вътре какво има? Така, изолация за плюса. Текстурит, не е пластмаса. Така, самия плюс за конектора. Просребрен, дебел край, директно към платката. Пружината, доста сериозна пружина, която е за плюс. Още една изолация от бял текстурит. Опс, ето я. Така. Следва плюса на батерията. Ето го и плюса на батерията. Така. Махаме платката. Платката вадим. Виждаме минуса, който тук беше завит с винче, откъдето се пренася минуса към платката. Виждаме и плюса, който е... Не, плюса не е. Плюса е директно хванат, извинявам се. Това е горния винт, който се държи с осичка в този глухотвор. Значи, когато слагате, сглобявате, е хубаво осичките да ги нагласите, отворите с резбата да са точно срещу отвора на бакерита, за да може да ви се завие винчето. Иначе винчето пада. Така, изрязан текстурит на CNS машина или някаква друга фреза изглежда просто и грозно малко, но вярвайте ми, това нещо е много здраво и освен това държи на изолационно и държи на нагряване. Текстурита много държи на нагряване. Така, ето и самата платка, двата бутона, пусковия бутон, индикацията, която е същата като на DNA, отдолу е процесора и тук съответно са инверторите за цялата система. Ето и видяхме какво е вътре, обратното сглобяване. Много важно да бутнем най-напред минуса. Така, след което натъпваме платката вътре. Полагаме плюса. Да се регне в канала. Слагаме изолацийката. Слагаме пружината. Слагаме и плюса за конектора. Както виждате, това отнема няма минута. Така, след което обратно слагаме, тук нанизаме в скобата да влезе най-напред. Леко. Дали ще мога да направя всичко с една ръка? Не мога да ги направя с една ръка. Най-напред ще наместим да влезе централния конектор. Връщаме обратно копченцата, които са също метални, нераждаема стомана, масивни, много здраво направени. Така, завъртаме цялата платка. Ето малко навътре да влезе трябва. Оп, ето тук, както да не пропуснете падането на тези малки силиконови защитни джаджи. Защо така не ще да влезе? Ами не ще да влезе, защото трябва да натиснем още веднъж централния пин, да може да се завърти цялата схема. Ето го так. И всичко си застава на място. Хубаво е да се проверят бутоните дали се натискат преди това, защото после ще е късно. Ето го изрязал централния пин. Завиваме двете винчета. Това, което придава минуса, да не го забравяме.
Стягаме го добре, защото то предава всъщност минуса и чисто крепежния. Ето тук, например, как нещо не се е получило както трябва. Както казах, много внимавайте с поставянето на осичките, върху които има навита резба. Ето сега тази осичка беше мръднала и като се почука така, тя се застава. Хубаво е осичките да се намажат с нещо стоп резба или нещо рекопластично, за да... Така, ето, слагаме батерия. Леко разширяваме капака, за да влезе. И получаваме мод, който е вече сглобен. Сега да видим какво казват цифрите. Тези 60 вата ще ги бъде ли или няма да ги бъде? Така, ето ни при цифрите. Настройваме мода най-напред на по-ниска мощност. Да речем на 20 вата. Ето ги 20 вата настроени на мода. Така, съпротивление е 2,38 ома. 6,5 по 2,8. 6,5 по 2,8. Това са 18,2 вата на 2,4 ома. Така, минаваме на 1,4 ома. През цялото време ме пита нова намотка или стара. Не съм на температурен режим. Нова е, бе, човек. Нова е намотката. Каквото я значи това? Много странно. Добре, бе. Ето пак. New coil. Странно. Така. На 1,4 ома. О, боже, това вече почва да писва. ,8 по 3,6. 4,8 по 3,6. 17,2 вата. На 0,8 ома 3,5 по 4,8. 3,5 по 4,8. Това са 16,8 вата. И на съпротивление 0,37 ома Raw Resistant. Не може толкова малко. Минаваме на съпротивление 0,48,9 ома. И пак съобщенията, същата намотка, да или не, просто е лудница. Добре, нова намотка е. Raw Resistant. Не ще. На 0,8 ома изобщо доста противоречив. Не може да се излезе от режима и това е. На 0,8 ома работи. Така, но под 0,8 ома на режим ватове отказва. Така, добре, да отидем на голяма мощност. Накрая ще отида на 80 вата, за да не протакам излишно на 60 вата, искам да кажа. Така, 60 вата. На 2,4 ома. 8,3 по 3,5. И то за момент. Надявам се батерията да е здрава.
8 по 3,5. 8,1 по 3,5. 8,1 по 3,5. 28,3 вата. Далече от 60 вата. Но на ниски съпротивление е така. Не на всяко съпротивление може да бъде отдадена съответната мощност. Минаваме на 1,4 ома. Ето пак въпросите. 6,8 по 5,2. 6,8 по 5,2. Това е 35,3 вата. Така, минаваме на 0,8 ома. Отново въпрос за намотката. Така, 5,2 по 7. 5,2 по 7. Това са 36,4 вата при нагласени 60. Сега ще се опитаме на съпротивление 0,5 да видим какво ще стане, но roll resistant. Не може по-малко от това съпротивление. Явно при този режим на изпаряване не е добре. Така, това беше като мощност. Сега ще видим, ще направим малка пауза и ще видим как е в температурния режим. Така, наглася го на никел, това е никелов нагревател и съответно нагласих температура от 220 градуса, 0,11 ома са в случая, 60 вата изходна мощност. Така, какво става? Задейства се температурната защита. Сега да видим как ще сработи това, когато сложим някакво парче памук. Така, слагаме парче памук на сухо и правим проба 220 градуса никел. Така, сработва температурната защита. Както виждате, съвсем слаби среди, ето още веднъж. Средата е съвсем слаба. Така, добре. При никел е добре. Сега да опитаме при... Няма настройка за стомана, затова направо ще отида на титан. За титан настройка има. Да видим тя как ще сработи. И съответно привключваме режимите. Трикратно натискане. Нюкойл, бе. Температура никел. Температура титан. Така. С титан. Така, отново имаме сработване на температурната защита. Сега да видим до каква степен сработва удачно. Така. Сработила температурна защита и малко по-силно от тях берег от съответно от прогарянето. Сега да опитаме с как стои въпроса с слагане на течност. Да нагласим тук и там по един реалтан и да проверим. Ето ни с малко течност по памука. Титан
задействане на температурната защита и съответно избрици на някаква ритмичност. Това, което забелязах обаче неприятно е, че тук изводите към съответния нагревател реко почервеняха. Ето го пак да го видите. За момент първоначалната мощност от 60 вата изглежда просто му дойде малко в повече и съвсем слаб берег тук остава. Така, да видим как стои въпроса с никела. Ето на никел. Отиваме. Така, слагаме никелова глава. Най-вероятно отговаряме на въпроса нова или стара е тя. Би трябвало да не ни пита. Тая глава е била тук, но... Да. Нова. Нова е 220 градуса 0,1 Ом. Така. Слагаме фитил, който е с... Ето тук така го дърпаме, който е напоен. Никъл винаги ми е харесвал повече заради ясната си характеристика. Но в край на краища за всеки влак си има пътници. Така. Ако забелязвате, речи си как се пуска и се спира мощността . Така. Но въпреки това, въпреки звука, който като локомотив се издава, смятам, че успява на никел да сработи добре. Има берег тук, но в край на краища памука си беше и накрая реко сух. Заради голямата мощност, която се подаваше. Все пак 60 вата се подават. Така, това беше всичко за мода Zero. Един здраво направен, солидно тежък мод, който в мощности не успя да се представи много добре, но надявам се температурния контрол до някаква степен да компенсира това нещо. От Смокинг Маниак и от мен до скоро виждане и честита нова година!